наркотици. Убихте? Ама сте ги били, бро? Някой да може да си ги настроят. Да, знаеш, кога да ги купуват. Ти също да знаеш, че ти гледаш хора, хакери, преди Master Guardian 2. Но то не ти дава по-високи рамка. О, бекстик. Тука ли си? Ясно ли? Аз за това говорих. Аз слушах музика, не съм те чул изобщо. Ама хакери или нормални? Видали ми пак кепчика, ти го поснах. Това ще го я мислях, че не за мен. Защото тогава играех лъч. Може да превратиш пипа и направо да го баниш. Само от като е съспектна. Обаче може да го преместиш там с Shift F3 или F2 беше и спираш там. Местиш го добре. Има това, има. Кое? Да. Карта. Ами трябва да ти излезе на плеерче, като... Картата имаше един кей, където се натискаш и се маха. Пробвай с X, пробвай с контрол, пробвай с Shift. Пробвай контрол и shift. Имаше някаква комбинация къде се махаш. Не, то просто... Просто един мутъм. Някакво от всичките там, не го знам. Удари си главата в клавиатурата и... Значи разбрах, само... Трябва да се Хора почва да се гледа. Само трябва да видя какъв е филма на IP-тата тук. Ама за какво правиш това? Кире. Исках да пробне на един сайт. Библиотеките. Таковто къде? Никакви. С 100 метра сплойт общо взето, с армитажа, който ти крейтва нещо като сървъри, мога да правиш много работи, по принцип. Мога да досваш, мога да имаш достъп до самия компютър на... Като ботнер. Нещо такова. Не ми ако имаш достъп до компютъра, да, що не? Не, фално имаш достъп до компютър. В смисъл мога да взимаш скриншоти, мога да... Много така на видеото ще видиш всичките опшени, които имаш. Стигат да Еми, това е нещо като keylogger, значи. Не е keylogger, нищо.
няма. Това е Total Penetration System. В смисъл, може да килваш процеси, може да клинваш логове, да бъркаш в регистрите. Това го правиш с логин. В смисъл, много повече от keylogger е това. Кой keylogger си работи всичко? Аз много съм ги обиколил. В смисъл, да ребутваш самия компютър, да интерактваш, да модифайрваш. Ние така му отваряхме CD-ROM докато играеш. Чистихме му shell. Всичко въвеждаш Да, команди. можеш и в Command Shell да бъркаш. Може да изтриеш нещо, може да си изтеглиш някоя снимка, която ти харесва, може всичко. Да, абсолютно всичко можеш. Може да му гледаш камера